Здравейте отново. Мой гост е бившият военен министър Красимир Каракачанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Каракачанов, какви са шансовете да бъде гласуван в парламента кабинетът Габровски? Ако имаме в предвид декларациите, които правят парламентарно представените партии, никакви. Да, обаче Десислава Атанасова, която е шефка на групата на ГЕРБ СДС, каза днес, твърде висока цена ще платим, ако не бъде подкрепен този кабинет. Вижте, на ГЕРБ им ясно, че този кабинет няма да бъде подкрепен и това е част от една друга стратегия. Една стратегия, която трябва да представи ГЕРБ като една формация, широко отворена. Както виждате, тук има представители на всевъзможни бивши партии, течения, бои, цветове и така нататък. Бивш вице-премьер и министър от правителството на Станишев, на БСП, бивш министър от правителството на Продължаваме промяната, бивш царски министър. Тоест, тук трябва да се покаже, ние сме отворени към всички, в името на Отечеството и така нататък. Всъщност не е така. Това е един хитър ход с цел да се подготви по-добре почвата за едни предстоящи през март нови избори. Тогава кампанията ще бъде, ето ние ви предложихме, хора неангажирани, хора експерти, вие не ги харесате. Ние искаме да сменим лицата, искаме да сменим поколенията, не защото, но все пак има доста млади хора. Ами то, това честно, е? То честно казано, от това дето го сменихме последната година, 8 месеца, държавата за малко всъщност все още не е фалирала. Новите лица, които щяха да правят промяната. Така че, като чуя, нали, за смяна на поколения, смяна на лица, се сещам, че крайно време да спрем да бъдем толкова наивни. Крайно време да разберем едно. Няма магическа пръчка, с който чудотворец, бил той от Канада дори, или от някъде другаде, ще ни реши проблемите. Проблемите на българския народ могат да бъдат решени, ако само той разчита на собствените си сили, има достоинство и избира разумни политици. А когато играеш тото на всеки избори, айде нещо ново, айде нещо да сменим, айде да пробваме и това, резултата го виждаме. Пробата, проба, грешка, проба, грешка. Политиците изгубиха доверието на хората. Моля? Политиците изгубиха доверието на хората. Ами политиците дълго време лъгаха хората, лъгаха ги с подобни празни обещания. Ако помните, във времето преди да влезем в НАТО и в Европейския съюз, ни обясняваха. Спокойно, това е мизерно. Е, крадем малко, ама няма проблем, като влеземе в Европейския съюз. А там ще ни хранят. Европа ще ни дава пари, ще ни храни, а НАТО ще ни паси. И българина така повярва, защото е тя хубава приказка. На никой не му харесва да му кажеш, дами и господа, дупката, в която се намираме, излизането е само труд, постоянство, достоинство и самочувствие. Това е криза в целия свят, войната. Криза в целия свят, ама тази криза в целия свят докараха точно тези ултралиберали, които пък целта им е точно така да променят света и да направят хората едни консуматори, едни почти безмозъчни същества, на които, като им покажеш един пръс, стават джендери, като им покажеш другия пръс, какво ли не, т.е. едно общество световно, в което няма идентичност, няма религия и ценностна система, няма семейство и семейни ценности. И то това се прехвърля и насам. Само че нашите политици попрекалиха и с другото. Спокойно, няма нужда толкова да се напъват. Има кой да ни храни, има кой да ни пази. Е, както видяхме още от COVID-кризата, 20-та година, границите се затвориха и настана продоволствената криза. Виждаме от кризата в Украина, т.е. войната в Украина, какво се случва с икономиката. И че този либерален модел не работи. И затова хората не вярват, защото те свикнаха да чакат нещо наготово. Айде сега ще гласуваме за Кирчо, за Кокорчо, преди това ще докараме царя от Мадрид. Гласуваме, събуждаме се на другия ден и сме в царството на приказките. Всичко е наред. Лошите ги няма. Те са разстреляни и вкарани в затвора. Слушам, идват добрите хора. Като ви слушам как говорите в скоби само, ще се кандидатирате ли на тези предсрочни избори през март, които очаквате? Това е най-лесното нещо. Едва ли това е решението. Аз на последните избори поредни не съм се кандидатирал, защото реших, че в края на краищата след изборите през 2021 година, когато ВМРО ги загуби, е редно да си подеш оставката.
Подал си оставката. Мина ли ли карантина, политическата карантина? Аз никой не може да ми наложи на мен карантина. Както виждате, говоря това, което мисля. И сега, когато съм по-свободен човек, говоря по същия начин, когато бях и ангажиран. Когато бях в опозиция, говорих по същия начин. Когато бях вице-премьер и министър на отбраната, говорих пак по същия начин. Аз имам своите убеждения и никой не може да ми налага карантина, да ми затваря устата или да ме накара да мисля удобно за някого. Не, смисъл, че вие сам си наложихте... Не, аз не си наложих, просто дадох възможност на други ли, на последната една година на така по-младото поколение в ВМРО да излезе напред и да покаже какво е научило. Така че... Един голям въпрос постави професор Тодоров преди малко. Той каза, трябва да се поема политическа отговорност. Как се поема политическа отговорност? Как ГЕРБ, той каза, ГЕРБ трябва да поема отговорност за 12 години. Как? След като те са първа политическа сила. Ми, какво да поема? Какво значи да поемат отговорност? ГЕРБ може да бъдат критикувани за много неща, но има неща, които бяха свършени. Това, за което аз критикувам Борисов персонал, защото няма така партия ГЕРБ. Както казваше самия Борисов, ГЕРБ е моята каручка. Който иска да се вози, да се качва. Който не иска да слиза. Тоест, Борисов, за да оцелее политически, направи някои неща, които за мен са равносилни на унижение, да не кажа национално предателство. Темата с Македония. Да завъртиш на 180 градуса позиция, която твоето правителство е наложило с решение на Министерски съвет, рамковата позиция по Македония, с решението на парламента и да се въртнеш, за да се харесаш на Брюксел и на Вашингтон, защото точно за това става дума, а и част от играта в това правителство е същата. Ето, предлагам ви едно супер евроатлантическо правителство. Ама аз съм ваш. Ето, предложих ви да забраниме със закон вноса на руски газ. Със закон не знам си какво. Путин да го осъдиме като не знам си къв. Нали? Защо е това унижение на стари години? Човек трябва някакво достоинство. Така че това му е вината на него. Че бързо сменя позициите и честно казвам е готов да жертва всичко и всеки, за да оцелее персонал. Но това нещо накрая се плаща и го казвам като човек, който е прочел доста исторически книги. Па и това ми е професията. Винаги има цена, когато... Разменната монета е достоинството и националния интерес. Винаги има цена. Трябва да се върнем пак към новината от деня набързо. Ами няма да има правителство, то е ясно. Е предложен генерал за прием. Ако има правителство, ще е евентуално с трети мандат, но ГЕРБ излизат чисти и казват, ние бяхме достатъчно компромисни. Ето, жертвахме се. Нито един гербаджия няма тук. Айде. Ма вие не го искате. Носете ви отговорността на изборите. Това е добра основа да има ли шанс с третия мандат да се състави правителство? Има, например, има ако професор Габровски също да е премиер. То трябва да е точно Габровски, примерно. Аз нямам нищо против човека. Според мен, ако има трети мандат правителство, ще, познавайки менталитета на българската политическа класа, това ще бъде тип Беров. Ще бъде зависимо пак политически и икономически, а в конкретните ситуации и външно-политически, ще трябва изпълнява поръчки, които не винаги се одобряват от хората, за да спечели едно време до местните избори. Но като че ли този вариант е по-добър, отколкото избори са избори, избори са избори. Те държавата умира. Ние сме... Никой не говори за това. Гледате, нали, говорите новите лица. Новите лица не знаят къде се намират. Те от политика разбират, колкото аз разбирам от какво беше. Или айде народната поговорка, колкото прасе от кладенчева вода. Нищо не разбират. Те не познават историята на Европа, не познават историята на собствения си народ. Не съм съгласна с министъра на отбраната, че не разбира. Аз не съм, как да съм, не съм казал такова нещо. Новите лица казахте, да. Ма, но той има точно, хора, които точно, разбират. Той не е ново лице. Той е един човек с опит, професионализъм, един човек, който 4 години като заместник министър на отбраната, виждаше всички тези международни отношения, които бяха изключително важни за България и Министерство на отбраната. Така че в този кабинет генерал Запрянов е една безспорна фигура. Сега, пак казвам, аз някои и от другите ги познавам. Но мога да имам някакви забележки. Няма да влизам в конкретни. Добре, понеже времето лети.
към Гаденов за приемост няма да вържи. Времето лети, парламентът взе решение да изпратим военна помощ на Украина. Добро ли е това решение и защо беше засекретен списъка с нещата, които изпращаме? Защото хубава работа на българска, казват циганите в България. Хубава работа на българска. Всъщност, аз отдавна и в вашето студио съм го казвал, ние няма какво да дадем. 30 години, буквално, няма 30, ама 25-6 години, в България армията се режеше, унищожаваше, слагаше се там в девета глуха с лозунга НАТО ще ни пази, няма нужда за пари за армията и за личния състав. И армията беше разпродавана и нарязвана тези 25 години. Пак ви казвам, това, което можехме да дадем сега, самолети, примерно Су-25, хеликоптери бяха продавани за жълти стотинки. Един штурмови самолет Су-25 е продаван от министри преди мен за пари около 1 000 000 000 – 200 500 000 лева на бройка. Един министри такъв преди мен, казват. Да, продавам. В кой мандат? Еми, проверете, те сделките са публични. Ще видите и кои са фирмите и тогава много неща ще ви станат ясни. Танкове са продавани Т-72 модерни танкове, с които днеска воюват двете страни в Украина, за 40 000 лева на бройка. Ще само веригата му струва повече. Армията беше разграбвана, унищожавана и в един момент казва, дайте да дадем. И кои викаха най-силно дайте да дадем? Тези, по чието време беше най-много рязана и убирана армията. Това е парадокс. Какво да дадем? А защо? Тоест нямаше какво да дадем, аз го казвах. Плюс това, казвам го, колкото и да е политически в момента нехаресвано от управляващите политически партии в парламента, България не трябва да се бута там, където ни е работата. Конфликтът съществува, ние сме участници в Европейския съюз и в НАТО и респективно според общоевропейските мерки, които се вземат, ние участваме. Но да се правим на по-големи католици от папата или да си време, както се казва, магаретата да се врат там, където се ридат атовете. А атовете не е Русия и Украина. В момента атовете са Щатите и Русия. И те един ден, както всички велики сили, ще седнат и ще се разберат. Както са се разбирали и преди Първата световна война, и след Първата, и след Втората, и след Студената война. Както виждате, преди две седмици някъде имаше разговори между шефовете на руското, шефа на руското и американското разузнаване. Преди няколко дни бяха разменени затворници. Руски оръжеен бос срещу американка спортистка, заловена с наркотици. Тоест, каналите работят. Всъщност, тоест, вече има диалог между Русия и САЩ може би има опитване. Но тази война, ако не прерасне в глобална, тя ще приключи с някакво споразумение. Но в споразумението ще участват големите държави, както винаги. Щатите и Русия ще се разберат. Според мен дори Европа няма да бъде питана, а такива като аз ще бъдат наказаните. Защото едва ли утре руснаците ще си позволят да наказват Германия, най-мощната европейска икономика. Защото пък какъв ти е проблема, такива държавици като България, Румъния, Словакия, Чехия и така нататък, които всъщност оборота от горива, които ползват, е колкото целогодишния оборот на един средно голям руски град, да бъдат назидателно наказани. Ние се намираме в един изключително рисков регион. Конфликта в Украина няма да спре. Противоборството между Щатите, Русия и Китай няма да спре. Близки изток, само на нашата граница са 3-4 милиона струпани вече нелегални имигранти в Турция. Турция води собствена политика. И тук лозунгаджийска политика не ни върши никаква работа, защото трябва да мислиме какво правим утре след войната. Тоест, ние нямаше какво да дадем. Предполагам, че в този списък има неща, които ако бъдат извадени, ще има усмивки. Защото, а за това ли го крият? Ими, най-вероятно, защото знам какво може да се даде. Знам какво може, но едва ли е това, което очакваха украинците, те очакваха самолети, очакваха зенитно-ракетни комплекси С-300 и някоя друга техника. Еми, то няма, наистина няма. Ако не бяха ги продавали за жълти стотинки, можеше да се обсъжда. Ако не бяха ги рязали душмански, се очережеш армията на друга държава, а не на своята,
сигурно ще да има. Добре, то няма. Нека така да завършим нашия разговор. Не ни трябва лозунгджийска политика, а да мислим. Благодаря ви много, господин Каракачанов. Да мислим за утре и за бъдещето български поколение. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер.